Продължаваме нататък тук с примитивните типове данни. Бяхме стигнали до това, че искаме да си запазваме сега евентуално и някакви числа, които са с запетая, реални числа. Добре, има ли тип с помощта на който да запазваме и такива? Ами разбира се, че има, както вече сигурно вече се досещате. Ами това са реалните числа. Ето първият тип, който ще ви запозная, това е float. Ето го и float. Значи, всеки от типовете си има три характеристики, говорихме за тях. Това е името, това е размера, ето го, 32 бита, signed, нали? И накрая, дефолтната стойност. Дефолтната му стойност, както се досещате, е 0, макар че тук защо не съм е написал. Дефолтната му стойност е 0. Това е, float е за числа отрицателни и положителни, т.е. числа с знак. И ето тук са минималната и максималната му стойност, които направо са mind-blowing. Чакай ви, защо не го виждам. А да, тук са от минималната стойност до максималната му стойност. Те са представени в експоненциален вид. Нали? Вие като математици би трябвало да знаете експоненциалния вид. 3,4 по 10 на 38 е това. Това е плюс-минус 3,4 по 10 на 8, а най-малкото е плюс-минус 1,5 по 10 на минус 45. Това излиза извън рамките на моето въображение. Нали така? Това е float. Това са някакви ужасно малки и ужасно големи числа. Другото обаче, което характерно, което трябва да запомните е, че в float всъщност успешно може да запомните до 7 значещи цифри. Значи и да продължите нататък, той ще ги игнорира. При float се получава загуба на точност при преобразуване от десетична в двоична бройна система. Сега след малко ще го видим това нещо. И така, следващия тип, ви казах, е float. Трите характеристики. Значи имаме три пъти по три характеристики. Самият тип има три характеристики. Променливата също има три характеристики. Литералите няма три характеристики, но обърнете внимание, те имат по една характеристика, която обаче е много важна. Например, за да зададете литерал, т.е. стойност константна на float, то трябва зад да напишете, вече тук няма изключение, малко или голямо f. Ако го махна това f, той сега ще ми се оплаче и ще каже, не, не мога да го запазя това число. Ако го прави това нещо, спомнете си, че на литерала трябва да добавите едно f на float. Така, сега, по какъв друг начин бихте могли да зададете стойност на реалните числа? В експоненциален вид. Сега, ето как съм го дал. Като мантиса и степенен показател. Вижте какво съм казал. MyFloat 67.8 е голямо или е малко. Няма значение, е голямо или е малко. На 35-та и отзад не забравям да поставя f голямо или f малко. Значи, ето за литералите нещо характерно. За реалните числа бихте могли да ги задавате по този начин. Значи, запомнете, че за всички литерали имате по нещо характерно, с изключение на стринга. Значи, за целите числа, какво беше характерно за литерален? Че можете да ги правите литералите в 16-тичен код. За реалните, че можете да ги представяте в 16-тичен формат. И че, освен това, за float, за този тип на литерала отзад, трябва да добавяте едно f голямо или f малко, защото иначе той не го приема, този литерал. Така, значи, първият тип за реални числа е float. Той също така се нарича и тип с плаваща запетая. Следващия, който ще учим, който е double, също е с плаваща запетая. Защо с плаваща запетая? Защото вътрешно числата се представят с помощта на плаваща запетая. Записват се в разряда. Аз мога да ви го обясня това нещо абсолютно, защото предавам и компютри и там разни други операционни системи и други такива неща. Но не е необходимо. Та значи, първия бит се отделя за положително или отрицателно, за плюс или минус. Единицата е минус, а тук това е плюс. След което числото се представя последният начин. Представя се в нормализиран формат, т.е. като 0 цяло и нещо си или 1 цяло и нещо си. Тук са 0 единици. Ети 0 единици са записани. След това е оставено място и е записан в двоичен формат степения показател. 35 или 4 или не знам си какво. Значи, цялата тая разрядна решетка от 32 бита е разделена последният начин. Първият бит за знак, следващите няколко бита, не знам в отделните компютърни архитектури отделно, не знам колко са, е отделено за мантисата и след това е отделено място за степения показател. Това е. Значи, това е характерното за числата, реалните числа. Няма да се впускаме в повече подробности. Продължаваме нататък. Ето ви и пример за един double. Това е следващия тип, както се досещате. Double е 64 битов. Signed, тия реалните винаги са signed. Той винаги са със знак, тук няма unsigned и signed. Те са винаги със знак, с плаваща запетая. 64 бита се отделят.
И както се досеща някакво супер турбо екстра малко до супер голямо число, това, което може да запомните е, че 15-16 значещи символа може да съхраните вътре в това число. Например, може да кажете 15 точка и още да напишете 15 точка, не знам си какво там, и да напишете още цифри, но 15-16 цифри той ще запомни и ще може да борави с тях. Докато при float само с 7. Обърнете внимание, за double можете да поставите D, но не е задължително. Значи дефолтните стойности, дефолтните типове за целочислените са интеджери, а тука дефолтната стойност за реалните числа е double, което означава, че за литералите от тип double можете да поставите D малко или D голямо, което идва от double, но можете и нищо да не поставите, тъй като това е дефолтната стойност. Приема се, компилатора приема, че ако не му добавите никаква буквичка отзад на този литерал, който е реално число, той ще приеме, че той е от тип double. Ето защо и D-то не е задължително. Ето тук отново пример за литерал, той е абсолютно същия, само че този литерал отново е в експоненциална форма. Минус 3,4 по 10 на минус 10 и отзад се написа едно D, което е задължително, не е задължително. Може да е голямо или да е малко. Значи, и сега ще ви покажа третия тип за запазване на реални числа. Кой е най-чувствителният човешки орган? Обикновено така го запомнят колегите. Да питаме първия срещнал човек. Александре, кой е най-чувствителният човешки орган според теб? Не, според мен това е портфела. Значи бръкнатите в портфела става много лошо. Ето защо е измислен специален тип. В Java това нещо го няма. Специален тип, който се нарича decimal, както виждате, той е 128 бита. И тук се осъществява binary to decimal conversion. Значи, мога да ви обясня точно какво означава това нещо, но тук не се получава загуба на точност. Можете да запазите в този тип 28-29 значещи цифри. 28-29 цифри число можете да запазите толкова дълго. И сега, ето да ви покажа как се губи точност и за какво говоря. Обърнете внимание, опитвам се да запиша крилатото число пи 3,14, което, както знаете, е в период, нали така? В смисъл, това число можете да продължите да го изчислявате до безкрайност. И цифрите непрекъснато се сменят. Не знам дали в някакъв момент започва да се повтаря тая последователност, но вие като математици сигурно го знаете. Ние обикновено помним само до 3,14, но това число има страшно много още цифри след десетичната запетая. Оки-токи ли сме тук? Тук ме следвате, нали разбирате? Сега се опитвам да го запомня в две променливи от различен тип обаче. В първия случай това е float, а във втория случай double. Да видим сега обаче компютъра какво ще отпечата, когато го помоля да направи това нещо. Вижте как той губи точност. Ето защо казваме, че тези типове с плаваща запетая, с загуба на точност, нали си спомняте, че ви казах, че float запазва до 7 значещи цифри. Тоест, float сега в момента докъде ще запомни? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Аз държа бас, че е до тук някъде. 6, 7 цифри той ще запомни. И ще ми отпечата е това. 3 по 3 цяло и че такова, алабала и така нататък. Е, това може да го закръгли евентуално на 3. Не съм убеден. Сега ще го видим това нещо, но хубаво ще го да го закръгли. Защо? Защото float запазва до 7 знака. До 7 значещи цифри. Докато double ще запомни два пъти повече, значи до 14-та, някъде е тук. Не знам, не ми се брои сега. Нека да ги отпечатаме и да видим. Ctrl F5. Дани, ти следваш ли ме, мила? Тук не ти е необходим компютър. Вие спокойно може да учите компютърни науки и без компютър, стига да штракате тук. И така, ето. Закръгли го май. Да, закръглил го е точно. Закръглил го е до 27. Ето до тук. Виждате ли? Ето, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Е, прояви милост до 8-я знак. И го е закръглил. Докато при дабл, вижте, 14. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Дори до 16 е успял. Но тук няма гаранция. Ако беше някакво друго число, то можеше да го запази и в по-малко. Някъде там. 14, 15, 16 максимум. 7-8 са значите цифри, значите точно така цифри, които успява да съхрани float. Разбрахте ли каква е разликата? Иначе се опитах какво да запазя абсолютно еднакви литерали. Вижте, те са абсолютно еднакви. Разбрахте ли за какво става дума тук? И float как реже? И double.
и да искате по-точно от това, не може да се получи. Ето го и DecimalP. DecimalP, както виждате, сега ще запазва 28 и всичко, което съм увел. А тук забравих, може би, да ви кажа, че на decimal литерала отзад трябва да му поставите M голямо или M малко. Най-вероятно тук ще запази всичките цифри. Да, вижте, запази ги абсолютно всичките, защото той може да съхрани до 28-29 значещи цифри decimal. Тия 128 бита. И така, а какво ако искам сега да запазвам буквички? До сега пазихме само числа, цели и дробни числа. А какво ако искам да паза символи? Например, искам да запазя първата буква от моето име. Ами използваме един друг тип, който се нарича character. И така, ето сега ще запазя, колеги, първата буква от моето име. Ми, Черешаров, ти нали говориш, че компютъра вътре в себе си пази само 0 единици, бе, къде запазват тия характери? Еми, не запазват характери, колеги, знаете ли, пак запазва 0 единици, има таблица на съответствие, която е UTF-8. Има различни таблици на съответствие, ANSI, UTF-8, аз сега ще ви покажа каква е таблица на съответствие. Компютъра на практика прави следното нещо. Отделя се 16 бита и вътре си записва някакво число. Срещу това число обаче в графичната карта е запомнена таблицата на съответствие, знае се кой е символа. И не само графичната карта, UTF-8 Table. Сега ще ви отворя и ще ви покажа, за да видите за какво става дума. UTF-8 Character Table. Вола! Вижте сега главно S, което е първата буква от моето име. Да видим срещу нея, decimal, аз ще избера да бъде в дисплей формат character Unicode UTF-8 hexadecimal. Ще избера в десетична бройна система, защото ще ми го отпечатва в десетична бройна система. Вижте, значи, срещу символа удивителна стои числото 33. Компютъра вътре в себе си запазил числото 33. В 16 бита отделил една кутийка, запомнил 33. На double quotation mark 34, на pound sign 35 и така нататък. Я да видим на главно S колко е. Ами твърдението е, че това е числото 83. Значи компютъра вътре запазва числото 83. Тук е място да ви покажа и още един трик. Сега, ето тук съм запазил в една променлива от тип character, съм запазил главно S, нали? И no wonder, сега като стартирам програмата, очаквам да ми отпечата S, нали? Ето. Сега ще ви покажа и explicit type conversion. Ще кажа следното нещо на компютъра сега. Виж какво. Знам, че my first letter е от тип character. Това го знам. Но искам сега да ми покажеш кое е числото, което стои зад този character, зад този символ. И твърдението е сега, че е 83. Ctrl F5 и вола, колеги, вижте 83. Ами толкова ли сочи чичко Google в интернет, толкова най-вероятно ще посочи. Ето, 83 в десетична бройна система. Сега разбрахте ли? Александре, кажи ми колко ще ми отпечата, ако напиша твоята буквичка. Да пробваме. Веднага сега ще пробваме с Александър. После ще пробваме и с Дани, защото тя е звездата на шоуто. Нали така? Тя е хоста на програмата. Не съм виждал само числото. И, ужас! Така като дръпна, вижда ли се сега? Добре. Еми на А съответства 65. Я да видим сега. Александър е точно така. Дани, я да ми кажеш, мила, сега на твоето любимо число, кое би трябвало да бъде? Не, твоето любимо число. Да видим в UTF-8, в таблицата, на твоята буквичка, ако напиша твоята буквичка, кое число ще ми отпечата компютъра? Ма точно така, бе, Любов. Ти всичко разбираш. Ми, 68 ли каза? Я да видим 68. Миначе това се превръща в новото ти любимо число, нали така? Вече знаеш защо. Защото зад твоята буква стои числото 68. Сега вижда ли се? Ето. ASCII кода, това е UTF-8 кода, на числото на буквичката D е 68. Разбрахте ли сега как се запазват символи? Оки-токи ли сме до тук? Бихме могли да направим и обратното, разбира се. Вижте сега каква хитрина мога да използвам. Мога да кажа следното нещо. Integer за едно цяло число. Ще кажа Danis favorite favorite number и ще кажа, че това е 68, нали? Така, и сега ще направя обратното нещо. Ще кажа explicit type conversion, искам числото 68 да ми го представиш като character и ще забия Danny's favorite number и познайте коя буква ще отпечата. Първата буква от името на нашата любимка Danny. Ctrl F5
И вуала, видяхте ли какво направих сега? Преобразувах числото в букличка. Което ме навежда на мисълта, че бихте могли да направите същото с всичките цели, положителни числа, пък може да опитате и с отрицателните, да видите коя буквичка съответства на съответното числце. Това е забавно и интересно. По-нататък може да ви скочи и еднорогче, кога стигнете до големите цифри. Така, продължаваме нататък сега. Ето, аз съм го направил това нещо. Character symbol. Можете да зададете стойност на символа и по този начин. Нали? Това е вече от литералите. Ето как бихте могли да му зададете начин стойност на един характер. На една променлива от тип характер може да каже следното нещо. Давам числото 78, искам да го преобразуваш към характер и да го зададеш на променливата, която се нарича символ. 78 и после да отпечатате. Сега, както забелязахте, всичките литерали имат нещо характерно. И тук това не е изключение. Значи, как бихте могли да задавате и стойностите тук на отделните характери? Може да ги задавате като 16-тично число. Значи, 0065. Сега ще видим в UTF-8 таблицата в Google на кой символ съответства 65 в 16-тична бройна система. Аз ще дойда тук в тази табличка отново. И ще превключа на хексадецимал. Ще кажа я така, я ми би показва, ако обичаш, в хексадецимал. Това сега ми ги показва UTF-8 в хексадецимал. Слизам надолу и поглеждам символа 65. Кой е 65? На вас няма ви се налага. Ами това е латинското е малко. Твърдението е, че сега в момента my character, стойността му е колко? Буквичката е малко. Ето как се задават в 16-тичен формат. Ето как бихте могли в 16-тичен формат да зададете характер, стойността. Както виждате, характерни са само литералите. Така, ми тук правим едно console write line, печатаме my character и ще видим, че последното, което ще отпечата, ще бъде малко е. Ctrl F5, вола. Виждали се сега или не се вижда? Излиза извън екрана. Добре, ще го дръпна насам. Виждате ли го? Ето го е. Е малко. Значи, може да задавате стойностите на литералите, последния начин на характерите. Да зададете директно буквата, което е най-човешкият начин, нали? Това е най-нормалното. Да се изгабрите и да кажете число и след това да кажете отпред характер. Искам да го преобразуваш в характер. Третият начин е да го зададете като число в 16-тична бройна система. Обърнете внимание, използвам единични кавички. И сега още нещо много характерно тук за характерите. А какво, ако искам да отпечатам, например, какво ако искам да запазя в character, тук идвам в character, как съм го кръстил това, не, в myCharAct, пак вече съм го направил това нещо, а какво ако искам в myChar, myCharAct, да запазя единична кавичка? По дяволите, аз единичната кавичка я използвам вече, за да заградя самия символ. Ами, добре да има, аз настоявам, че искам единични кавички да запазя. И вижте, Visual Studio-то се противи. Не става. Ами какво ако искам тия специални символи да ги запазят? Тогава се използва така наречените escape последователности. Значи слагате backslash и пишете тогава символа. Така escape-вате, както се казва. Escape-вате, освобождавате се от този специален символ. И сега вече my character за стойност единична кавичка, това което исках. Ето ги всички escape последователности. Значи, Escape последователностите се използват за символи, които са невидими. Например, carriage return, едва е carriage return, new line, табулатор. Ако искате единична кавичка, ако искате пък backslash, ето как се ескейпва. Ако искате двойни кавички, ето как се ескейпват и те. И тук вече разгледахме ситуацията, в която можете да зададете стойността на символа като 16-тично число. Александър, разбрали? Да. Това е. Само за литералите чатпат има нещо характерно и толкова. Следващия тип данни, които не би ни хрумнало да запазваме, това са така наречените стрингове, ще разгледаме пак литералите после. Искам да си запиша цялото име, ами типа тогава е string. My name, Стоян Черешаров, я да ви тук около 34 минути, пак ще просрочим малко, но както и да е. Ако искате да запазвате цели стрингове, т.е. последователности от букви и цифри и всякакви знаци, то тогава използвате типа данни string. Давате име и готово. И запазвате този тип данни. Сега, а какво
Тук съм показал пак за литералите нещо характерно. А какво ако искате, например, да запазите един стринг, който има обаче вътре в себе си бакслашове? Ако махна ето този символ, вижте, бакслашове. Единият от начините е да слагате escape отпред. Например, искам да си изкопирам... какво имам тук нещо? Искам да си поставя ето този дълъг път в една променлива от тип string. Погледнете. Сега навсякъде трябва да хода и да escape-вам. Нали? Учихме, че escape-ването става с backslash. Много досадна работа. Нали? Сега, вместо да го правим това нещо, вместо да escape-ваме по този начин, бихме могли да направим следното. Отпред да сложите ето този символ. Вуала! Който ви дава възможност да поставяте тези символи вече, без да се налага да ги ескейпвате. Това пак е характерно за, както виждате, за литералите, стойностите, които назначавате. Друг начин, по който бихте могли да задавате стойност на string, е като използвате, можете да ги комбинирате сега тези двата символа, които ще ви науча, значи бихте могли да кажете следното нещо. String greeting, например, и бих могъл да кажа следното. Долар. Hello. My name is. И обърнете внимание сега, слагам мустаци или curly braces и ще напиша името на променливата, която трябва да дойде тук на това място. Разбирате ли го това? Значи, тук съм си написал името в тая променлива, просто я вклинявам я тук в стринга, като предварително съм поставил dollar sign. Ако махна dollar sign обаче, гора. Вижте, тук няма да приеме името ми, а ще отпечата my name и тук тези curly braces. Значи, ако искате да възприема това, което сте поставили в мустаците като име на променлива, то трябва да сложите отпред dollar sign. Тези двата символа в C-Sharp 8 вече могат да бъдат комбинирани. Няма значение кой символ след кой е поставен, но това сега са такива изключения. Да продължим нататък. Колеги, Бул, един английски математик, е измислил така наречената булева алгебра. В нея има само две стойности, true и false, и има няколко операции. Операциите са логическо и или отрицание и XOR, т.е. изключващо или. Та значи, за да можем да работим и с тази алгебра, ни е необходимо да имаме и друг тип, който се нарича bool. Той заема само две стойности, true и false. Тук характерното за него е, че характеристиките му се свеждат само до факта, че има true или false. Сега ще разгледаме по-късно операторите, които ни дават възможност да оперираме с булевите стойности true и false. Следващия път ще ги разгледам. Тогава ще разгледаме операторите. Сега, има още един тип, който се нарича, който е object. Той е прародител на всички останали. Значи в object, както в JavaScript, може да поставяте всякакви променливи. Обаче има една уловка. Сега може да ми кажете, добре вече, Ришаров, ти до сега говори, че C-Sharp е strictly type safe, static language. Сега изведнъж ми казваш, че аз мога да използвам един тип променлива и в нея да назначавам какво си искам. Вижте, ID-то не се оплаква, че съм назначил стойност 3. Аз мога обаче да му сложа и име. И той пак не се оплака, по същия начин, по който преди малко в JavaScript. Колеги, обаче, характерното е това, че с данните, които са записани в типа Object, вие не можете да извършвате, имате ограничение, не можете да извършвате директно операции. Сега опитвам се, например, MyObject, стойността 3 да я събера с нещо. Ето, ще му кажа следното нещо. 3 плюс MyObject, като се надявам, че той ще ми отпечата 6. Нали? Аз се опитвам сега в случая да събера числото 3 плюс числото 3, обаче не. Оператор плюс казва cannot be applied to operands of type integer and object. Абе, цяло число 3 литерал се опитвам да го събера с стойност от променлива myObject, но не става. Сега, досадното е, че тук, ако ги запазите по този начин, вие щете, не щете, после трябва да идвате и да правите explicit type conversion, т.е. да казвате, да, да, ама в този myObject сега вземи това нещо да го възприемеш като integer. Едва тогава ще може да направи събирането. И тук е уловката. Има още един тип, Dynamic, на който стойността му се задава по време на изпълнението. Неговата стойност се определя по време на изпълнението, но това са твърди адванс неща. Сега няма да ги разглеждам с вас. Ще ви покажа още нещо, така нареченето nullable, тъй като сега те са много такива, много са актуални.
Значи, my object, nullable. Обърнете внимание, всички типове, които разгледахме до тук, да кажем byte, вземат стойности от 0 до 255, нали? А какво ако искам да запазя една интересна ситуация? Искам по някакъв начин в променливата да запазя това, че тя няма стойност. Нулата е стойност. 255 е стойност. А какво ако искам да кажа, добре, аз обикновено давам този пример с баланса във вашата банка. Някой ви е привел пари, нали така? Дани, привежда ти някой пари, за да си купиш компютър. Свърши ли? Али, аз помислих, че каза свършиха, значи в момента, в който ти ги приведе, те свършват. Значи ти много обичаш да ги харчиш. Както се изразява един мой приятел, жена в мол, луц автомат, нали? Влиза жената в мол и даваш и кредитната си карта и картата свършва. Тя почва да стреля с кредитната карта по всичко възможно. Та така. Сега, привеждат ти пари. Или вие как се казвате? Янко. Яни, някой ти привежда пари. Отиваш ти в банката и питаш какъв е баланса ми? Да предположим, че ти не си имал нищо. Нали? Тя ти казва 0. Сега, 0 за тебе не е достатъчен отговор, защото те може да си привели 0. Може да са решили, че не заслужаваш заплата и да си привели 0. Но едновременно с това ти би желал да знаеш дали трансфера е направен или не е направен. По-коректно би било, ако има някаква стойност, която да индицира факта, че не е известна стойността в момента. Разбираш ли? Например, стойност 0. Ако има стойност 0 тази променлива, то явно вътре в нея не е ясно каква е стойността. Такива ситуации в програмирането имаме много. И за да помогнат за тези ситуации, в Microsoft се измислили така наречени nullable тип. Ето го този nullable тип, който разрешава на една обичайна променлива, например целочислена, да заема и стойност 0. Това вече става една напълно легална стойност, която може да бъде назначена на променливата I1. И едно. Има два начина, по които можете да разрешите на някаква променлива да заеме стойност 0. Двата начина са или казвате nullable integer и я декларирате. Втория начин е пишете integer въпросително, това ми е по-лесния на мене. И две, и тук вече можете да дадете стойност 0, ако желаете. Има и още един тип, както ви казах. Хайде, ще ви го кажа и това нещо. Dynamic. Стойностите могат да се определят по време на изпълнение на програмата, така наречения runtime. Dynamic A е равно на 1, Dynamic пак същата, Dynamic B, тая е друга променлива, е равно на Hello World, Integer E е равно на A, String C е равен на B, No Type Conversion. Notice you don't need explicit type conversion тук. Нямаш нужда от Explicit Type Conversion, както беше при Object. Иначе Dynamic прилича много на Object. Така, виждате ли, на променлива от тип Integer, аз назначавам стойност A. И тук не идвам и не казвам ти си Integer вече. Както би трябвало да направя, ако това беше от тип Object. Сега ако му сменя типа тук на Object, това са вече High Class, тук са Object. Вижте, сега ще ми е ревно. Ще кажа, чакай сега, това тук А, ти си ми казал, че е от Object, аз не мога да разбера какво е, това е едно символ ли е, character ли е, string ли е, какво е, един Господ го знае, я да ми се обясниш. И аз тук трябва да направя задължително Explicit Type Conversion. In. Какво означава Explicit? Да питаме първия срещнат. Explicit означава извънредно, нали така? Implicit е нещо, което се прави по подразбиране. Се казва Default, но нещо, което се прави по подразбиране. Значи, ако A е от тип Object, а казахме, че променливите от тип Object могат да приемат каквито си искаме стойности, то тогава трябва да правя Explicit Type Conversion. Обаче, ако му кажа, че е Dynamic, вече не ми се налага. Казвам му, виж какво, там по време на изпълнението, вземи си го определи ти сам. Тези променливи се използват. Dynamic типа се използва. Dynamic типа се използва. Така че е хубаво човек да го знае. И както виждате, you don't need explicit type conversion, no type conversion. Тук пък нямате изобщо type conversion. Hello world. Добре, хубаво, я да видим тук нещо друго. Ами сега, ако се чудите, например,
за някоя променлива от какъв тип е, то бихте могли да използвате type of. Това е оператор, за него ще говорим следващия път. Тук само казвам и давам малко по-така повече информация. Integer и 3 ще го кръстя тук. Integer и 3, get type. И той ще ви отпечата типа, ако ви интересува, евентуално. Колко е дълъг типа sbyte в съответната система, то бихте могли да направите следното нещо. Да използвате оператора sizeof и да му кажете, я ако обичаш да ми отпечаташ sizeof, колко е размера в тая компютърна система на байт? Кажи ми колко е байт. Отпечатай ми колко е дълъг байт. И той сега ще ми отговори на въпроса колко бита той е отделил за байт. Ето, взимам типа, нали така? Александре, следваш ли ме тук? Не ме загуби, нали? Тук мога да посоча който и да било тип и да го попитам. Добре, отпечатай ми на конзолата size of byte. Кажи ми колко е байт. Той ще ми го върне в байтове и ще каже едно. Един байт. Един байт е една захапка на английски, а са 8 бита. Разбрахте ли? Това, което рисувах. Добре, сега един шорт рекап и приключваме. Говорихме си за типовете данни, за променливите и за литералите. Казахме, че за да можем да оперираме с някакви данни, то трябва да си декларираме и дефинираме променливи. Това са кутийки в паметта, в които поставяме най-различни типове данни. Сега, тези кутийки от паметта в един strictly type language, какъвто е C-Sharp, си имат типове. Т.е. вие предварително на компилатора трябва да му кажете какъв е размера и как да третира нулите и единиците вътре. Типовете са за целочислени, за цели числа. Това са byte, sbyte, short, ushort, int, uint, long, ulong. Това са за цели числа. За реални числа имаме float, double и decimal. За индилични символи имаме характери. Нали? Те се заграждат литералите, заграждат с единични кавички. За стрингове също така имате такъв тип данни, string. Имаме Object и Dynamic, за тях няма да държа чак толкова много, нали, да ги знаете тия неща. И Boolean. Boolean пази само две стойности, True или False. Това са всички типове данни. Типовете данни се характеризират с три неща. Име на типа данни, това е ключовата дума, която се използва. Размер, т.е. колко бита са отделени съответно. И оттам можете да си направите извод, разбира се, и за това в десетична бройна система, от кое число до кое можете да запишете. Аз съм ви поставил в чичиита. И дефолтна стойност. Дефолтната стойност на целите е 0, на реалните пак е 0, дефолтната стойност на string е 0. Сега обаче с C-Sharp го промениха, така че и това трябва да го правиш nullable. В книгата на Наков се говори за референтни и скаларни типове. И това нещо сега съвсем накратко ще ви кажа какво е. Та, както и да е. Значи, това са трите характеристики на типа. Имате три характеристики на променливата. Характеристиките на променливата са нейният тип, нейното име и нейната стойност. Стойностите, които задавате в програмата, се наричат литерали и както видяхме, за всеки от типовете има нещо характерно, когато задавате стойности. Например, за целите числа може да ги задавате в десетична, може да ги задавате в 16-тична бройна система, дробните числа може да ги задавате нормално, така с точка, или да ги задавате в експоненциален формат. Характерите, както видяхте, можете да ги задавате директно като някакви символи, заградени в единични кавички, не можете 16-тичния код на съответния символ да задавате, можете да преобразувате и някакво число, integer, някакво цяло число в character. Имате escape последователности, escape последователности стават с помощта на backslash, за стринговете няма кой знае какво характерно, те се заграждат в двойни кавички. Стринговете пак използват escape последователност, както и за характерите. Пред стринговете можете да поставяте маймунката, може да слагате dollar sign. Dollar sign, ако поставите пред стринга, то той ще третира, ако имате мустаци вътре, т.е. curly braces или къдрави скоби. Това, което сте поставили в къдравите скоби, ще го третира като име на променлива. И boolean, който взема само true и false. Ами след това short recap имате някакви въпроси и да направим по някаква задачка. Тук една елементарна задачка ще ви дам и да си ходим после. Оки-токи ли сме до тук? Имате ли въпроси? Колежки, вие как се казвате там в кулуарите? Дани. Дани. И ти си Дани. Да. Имам си две Даните вече. Три. И колежката ли е Дани? Няма е другата. Другата е няма. Добре. Колежки, вие как се казвате? Бети. Не ви разбрах? Бети. Бети. С Беди. Да. Ей, супер. Вие?
Стиляна. Извинявайте, аз ще ви питам непрекъснато. Не защото ще ви запомна, моя бед да става, нали? Добре, хубаво. Ами, приключвам сега записа.